Здравейте! Днес ще направя по-задълбочен анализ на всяка карта в Таро разбора гласовете на рода. За да усетите по-дълбоките пластове на родовото послание, както и връзките между линиите, ще направя четенето с 7 карти. Вземете това, което резонира за вас, а останалото го пуснете. Първата карта, която ще ни помогне да видим посланието от предците и ще ни даде яснота, това е шестица чаши. Предците ти се появяват с една мека, нежна енергия. Тази карта носи духа на спомени, детство, носталгия, но и на нещо неразказано. Има вероятност да си наследила умения или дарби, които са се предавали от поколения, свързани с лечителство, музика, творчество или духовност. Възможно е да има някой починал родственик, който също те подкрепя като духовен водач. Но той иска да си спомниш какво винаги си знаела, но си забравила по пътя. Посланието на картата и на посланието от предците е да помниш кой си. Носи мъдростта в кръвта си. Погледни назад не за да страдаш, а да си върнеш силата. Следващата карта ще ни помогне да видим дарът от жените в рода по майчина линия. Това е кралица Пентакли. Жените в твой род са били основата, грижата, топлината, дори и не винаги да са могли да я покажат. Кралица Пентакли говори за изключителна сила, земна женска енергия, жени, които са били опора за семейството, дори понякога за сметка на себе си. Но те са ти дали умението да обгрижваш и другите и да създаваш уют, да съчетаваш духа с материята. Има и дълбока цикличност, свързана с природата и луната. Посланието на картата и посланието и дарът от жените в рода е да помниш, че можеш да лекуваш чрез грижа. Силата ти е в корените, в земята, но и в сърцето ти. Следващата карта, с нея ще видим дарът от мъжете в рода. Рицар мечове. Тази карта разкрива бърз ум, интелектуална сила и дори воински дух. В мъжката линия има борбеност, дори революционност. В нея мъжете не са мълчали пред несправедливост. Възможно е и ти да си наследила силно мислене, ясна визия и готовност да се бориш за истината. Но тази енергия понякога е много остра, защото си се научила да се защитаваш прекалено рано, още в детството. И това, което картата съветва и посланието от нея, както и чрез нея е и посланието от мъжете в рода, е да знаеш, че словото ти е оръжие. Използвай го за правда, не за защита. Носиш в себе си глас, който може да промени реалността. Следващата карта, с нея ще видим повтарящите се програми или тъй наречената сянка. Десятка мечове. Тази карта сочи към един травматичен цикъл, който се е предавал. Болка, жертвеност, дълбоко предателство. Възможно е в рода ти да е имало хора, които са били емоционално или физически изоставени, наранявани или жертва на другите. Тази карта ни учи и те учи да прекратиш това чрез осъзнаване и любов към себе си. Посланието и съвета на картата е да кажеш достатъчно. Тази болка не е моя. Избора е да сложа край на този акт
чрез любов към себе си и към рода. Следващата карта, с нея ще видим какво е мястото ни в родовата система или аз в родовата верига. Силата. Ти си душа мост. Притежаваш мека сила на сърцето и лъва едновременно. Родът ти дава мисия да управляваш интелекта и разума, омразата и любовта, силата и прошката. Ти си тук, за да носиш не тежестта на всички, а да я трансформираш през сърцето си. Съвета и посланието на картата е да казваш като утвърждение: аз съм сърцето на рода. Моето присъствие балансира не чрез контрол, а чрез любов. Следващата карта, с нея ще разберем какво създавам за бъдещите поколения. Звездата. Тази карта е една от най-светлите, лечебна и носеща надежда. Помни, че ти си този, който променяш вибрацията на рода. Въвеждаш изцеление, съзнателност и духовност. Това, което оставяш, не е просто промяна в обстоятелствата, а в цялата парадигма. Ти носиш светлината, визия и мечта. Това, което картата съветва и посланието от нея, е, че да знаеш, че твоето място ще носи и ще се помни със светлина, че ти отваряш небето на онези, които идват след теб. Последната карта, с нея ще видим какво ни препоръчва Таро като начин на действие или ритуал за изцеление. Върховната жрица. Тази карта е на дълбока вътрешна връзка и носи послание, че не е време за външна активност, а за вътрешна тишина. Посланието е да останеш в тишина и да се свърже с интуицията. И да си помниш, да се обърнеш навътре, да слушаш гласа на душата си и че вътрешната жрица знае пътя към изцелението. От днешното четене става ясно, че ти си свързващото звено между минало и бъдеще, че в теб се преплитат болката и даровете на поколенията. Твоето сърце е портал за нов свят и този свят започва от теб. Хубав ден!